Здравейте! Днес ще ви покажа макет на модернизация. А9 посока летище София. Тук, както виждате, съм го съкратил, защото нямаше име място. Толкова малко съм го направил прозорец. Ето. И тук това нещо стърчи. Забравих да го залепя, не ми остава време. Ама иначе това ми е макета, хора. Да, ви е харесал. И от мене. Чао.